Ако не сте вие, няма да има посеви по полетата, а така няма да има храна за нас хората. Знам, че вие сте полезни и защитени. Затова ще ти помогна. Ама ти наистина ли така мислиш? Разбира се. Елате, ще ви прочета за прилепите. Повечето прилепи се хранят с насекоми, но има и такива, които се хранят с нектар и прашет от цветовете на някои растения. И по този начин помагат при опрашването им. Много растения не биха могли да съществуват без помощта им. Прилепите са най-голямата група гусаници. Те са повече от хората. Да, да, били повече от хората. Ами да, тези гусаници обитават всички континенти. Всички! Е, с изключение на Антарктида. И са тук на Земята от милиони години. Наистина ли? От милиони години? Много ли е това? Ами да, десетки пъти по-отдавна от появата на нас хората. Прилепите са много важни и трябва да ги пазим, защото ако ги няма, насекомите биха превзели света на нас хората. Ей, страхотно! Радвам се, че съм прилеп. И винаги ще бъда ваш приятел. И ние ще бъдем твои приятели. И аз ще бъда твой приятел. Мамо, може ли? Добре, добре. Приятели на прилепите, нали? Да! Това бяха страхотни!